Опаковам първа поръчка от сайта творците.bg. Сайтът се оказа изключително удобен. След като се регистрираш, имаш и свой личен магазин, в който можеш да проверяваш кои бижута си качила, колко гледания се събрала. Също така твоите потенциални клиенти могат да ти пишат лични съобщения. Там качвам неща само, които са налични сега в момента и които клиентът може да ми ги поръча веднага. Така се получи и с тази поръчка. Дамата ме писа, можеш ли да ми я изпратиш още днес? Казах да, разбира се. Започнах с опаковането и изпратих в същия ден. А вече към всички поръчки добавям такива белгийски шоколадчета вътре с пожелание късметче. Шоколадчета ги поръчах от Шоколавка. Ако имате нужда, може да ви пишете. Дамата е изключително мила и отзивчива. Веднага подготви проект, веднага ми изпрати възможните варианти, веднага започна да ги прави, да ги изработва, така че много бързо пристигнаха при мен. Дори си говорихме в кой ден ще ми ги прати, в кой ден ще си ги взема. Много съм доволна. Знаете ли, разбрах след 2 години работа с маниста, че трябва да имам бижута, които са готови, които може да се поръчат сега в момента. Не да се прави само единствено по поръчка. Наистина ми отне доста време, но пък го разбрах най-накрая. Ако искате и вие да си поръчате, може да заповядайте в моят сайт bdtelecans.bg или в сайта творците.bg, където да си харесате нещо, което може да си закупите сега и веднага.